Здравейте! Аз съм Кирил Солас и днес сме тук на център на град Пловдив, където ще ви представя един уникален апартамент в една от емблематичните сгради за град Пловдив. Тук ще изпълним цялостен ремонт, включващ нова ВиК и ел система, направена окачени тавани с изолация, подобрения по пода, нова дизайнерска кухня, както и нова баня и тоалетна. Вече сме приключили с етап 1, който беше къртене и извозване на абсолютно всички отпадъци от апартамента и сме готови да започнем с конструктивната работа. Следващия основен етап, който ще изпълним, ще бъде изцяло нова ел система в целия апартамент. А тук ще бъде изцяло новата дизайнерска кухня, изпълнена по индивидуален проект. Следете видеята ни, за да видите как ще превърнем това пространство в мечтан дом.